Честита Коледа, драги мои мизеници, защо го направих? Честита Коледа, драги мои мизеници, пожелавам ви да сте живи и здрави, много късмет, щастие. Супер много щастие в живота ви, прекарайте се незабравимо всички моменти със семейството, близките и тези, които обичате. И, какво още? Ударих си главата. Точно така, на 100 абоната. Ох, права гивауей на моята тениска, която вече видяхте. В по-нататъчен клип ще се разбереме за поръчките, цената, кога ще пристигне и ще има една награда, обаче всичко това е за по-нататък. Да знам, що гледам към лампата. Чите ми се червени, защото съм пошил. Чот съм травоман. И да, весела Коледа на 100 абоната, гивауей на моята тениска и Q&A. До нови срещи, peace out. Не забравяйте, бъдете с тези, които обичате и лайк, subscribe.